Нямам търпение за днешния епизод. Ама, Данче, кажи, Ник, какво пак си се сетил? Слушай сега въпроса на деня. Защо блондинките се разхождат, когато се къпят? А? Защо? Де да знам. Не се сещам. Ами блондинките, Данче, се разхождат по душа, защото на шампуана пише Wash and Go. Ами не знам, Ники, аз това май не го разбрах. Ма какво ще разбереш и ти, нали си руса? То народа си го е казал. Русо гладно нема. Не знам, аз просто не го разбирам тоя виц. Това е много добър виц. Мамо, искаш ли да кажа един виц? Защо шампуаните, като са блондинките,